Ако търсите да закупите уникален и рядко срещан имот на пазара в град Пловдив, разгледайте нашето предложение. Апартамент в центъра, подножието на Бунарджика, ситуиран в малка бутикова сграда, ниско строителство, с Акт 16, която съчетава модерна визия на фасадата и луксозно изпълнение на общите части. Жилището е ситуирано на 5-ти, последен етаж и единствено на етажа. Състои се от просторно входно антре, спалня с собствен санитарен възел и страхотна панорамна гледка към западната част на град Пловдив. Втора, напълно обзаведена спалня с излъз към голяма тераса. Второ, напълно оборудвано мокро помещение, както и просторен светъл хол с кухненски бокс, снабден с абсолютно всички необходими електроуреди. Има възможност жилището да се довърши и да обзаведе до ключ. И ако си мислите, че е твърде хубаво за да е истина, вижте това. Веранда на второ ниво с изключителна панорамна гледка към целия град. За повече информация, моля, свържете се с нас.